Здравейте! Това е моя първи геймплей клип на Hero Zero. Това всъщност не е моят герой. Моят на 55 ниво. Но днес ще снимам началото на играта. Добре. Първо трябва да почнем с мисии. Тях се печелят пари и вдигаш нива. Това е първата мисия. Това не е моят герой, ще му изхарча всички парички. Сега изпълнихме мисията и ще отидем да си купим предмети. Муклено квартала. Съм известен. Добре, ще подобря мозъка, интелекта, по-точно. И сега отивам да си купя предмети. Малко ми забива, но лаптопът е стар и може в бъдеще да започна да снимам и от таблет. Сега ще харча малко пари. Видим колко струва 10. Ще си го купя. Метал, все пак съм супергерой. Добре, вече не ми стигат монетите, така че отивам да правя мисии. Т.е. сега отивам да се дуелирам. Добре, да видим кого ще победим. Тази битка. То сме имитирал. Сега пропускам боя и виждам, че съм победител. Каква е изненада. Добре. Печелих с Жуар. Не знам, да, това е добре. Ще си го взема. Победител. Добре, получих 5 понички и остър на мисии за 25%. О, имам и пълнена мисия. Май ми бъгна. Добре, първи стъпки. Много съм добър. Завършвам. Цели 14 монети. Ти се пристарах. Ам гараж. Добре. С шуара и отивам да пазарувам. Добре, 4 монети. Сега ще гледам само на монети. От Димитра. Момент. 4 монети. Добре. Къс се избягвам. Да вършим моментално. И мисията е завършена. Това всъщност не е моят лаптоп. Лаптопа в момента е при баща ми, който не е в България и като се върне ще започна да снимам на него. Там ще е по-добре. Вече съм на трето ниво. Моето знание от сега нататък ще бъде мукло от трети. Тя подигравка ли е награда? Гледаем. Искам. Изключи дръжливостта.
халат, паралит. Добре, имам изпълнена. Това изпълнение героична подвиза. За втори път наоколо. Не го знам какво е, ама не искам да го знам. И героична кариера 1. Да си ни трето ниво. Вижте ли да? Конкуренция, къде? Сега ще видим класацията, за да изпълним една мисия. И ще ви покажа моя герой. Истински. Като не е много силен дел, обаче много искам да стане 60 за помощност. Ето го и него. Той е на 55 ниво. Това е моят отбор. И това е. В следващия епизод ще ви го покажа подробно, понеже ще играя с него. Моите героични подписи. Конкуренция къде? Тук навсякъде. И ще се разорят с много монети, като дават. Добре, здравейте, как сме днес? Добре сме, благодарим. Значи, сега ще видим още 20 минути. Тия не се разорят. Добре. И това е герой. После ще ви покажем отбор. Отборните битки ще събия. Едно. Сега ще направим тренировка. Ще тренирам предпазливост. Всъщност предпазливостта и интелекта са най-важни. Следва издръжливостта или силата. Да си изсърча пъничките. Хайде ги си чукате с компютър. Добре. Тренировката приключи. Не съм натискал нищо. Сякаш оригиналното винаги печели. Добре. Так. Върши тренировка и имам награда. Добре. Всяко начало е трудно. И още повече монети. Съм милионер. И за вършенството иска саможертва много. Това е много. Охо, цяла една планичка. Стана богаташ. Добре. Сега ще гледаме за отбори. Може да си взеш собствен отбор или да си търсиш друг отбор, но за да си да знам, не иска 500 монети, аз нямам толкова. Затова ще си намеря. Отборите са доста важни, понеже ако подобрят показателите, дават повече монети от миши, ако са подобрят статистики на отбора. И при победа над битка ти дават пари и опит. Добре, бързи и яростни. Един член, отбор Heroes Zero. Преглед. Ще кандидатствам в този отбор. Добре, където съм член на твоя отбор. От сега кандидатствам и ако ме приемат, ще ми изпратят покана обратно и ще вляза в отбора. Сега ще го прегледаме, да не съм се излагал нещо и да вляза в друг. Ние се борим да натъркаме назад. Охо, друга мисия съм изпълнил. Ще странка на друг отбор. Какъв друг отбор? Аз нямам отбор. Добре. Получавам предмет, който е зелено подпризено кимоно. Не знам кой кимоно, предполагам, че е халат. Ама прозрачен. Добре.
за да върши на емисията и отивам да се сложа кимоното. В Китай. Добре. Да прочета Китаят. И то остана. Естествено. Сега имам кимоно и отивам да се напазарувам други дрехи. Сега ще си вземам маска, да не ме разпознат хората. Все пак съм супергерой. Герой съм. Герой съм. Няма да супер герой. Добре. Това не знам какво е, ама ще го сложа. Защото ти искам да ви завеса. Красава. И това е таблет ли е? Мобилен телефон, но да ще ме ходи. Добре. Вършил съм геройчен подвиг. И ще да си го едемаде. Разбира се. Напълно герой. Напълно чука. Вероятно. Универсален играч. Не знам си бе. Завършвам и ще взема. Да видим 36 монети. Това са малко. Сега отивам да се бия и да победя, надявам се. След това ще планя мисия. Всъщност след като минеш 40 ниво и вече може, ако има злодеи, ще пускат срещу тях и може да се биеш. Да, отличителна награда, ако го победите или ако загуби пак. И че дори да губите или да победите, пак сте на начало. Добре, този мисля, че е слаб, надявам се. Да го Окей. Добре, и съм изпълнил още един героичен подвиг. Участвай в дуел в втори път. Охо, силна е. Ау, рядък. Добре, може да го сложа. Както и да е. Това беше първият епизод на геймплей на Hero Zero. Надявам се в бъдеще да правя и други. Очаквайте, скоро ще пусна и втория епизод.